Докато не спрем да бягаме от себе си, ще продължим да привличаме хора, които бягат от нас. Здравейте! Вие сте на каналът на Отробата. Аз съм Николета Иванова и това е темата, която искам да поставя днес тук. А именно за страха от това да останем сами и всячески да се опитваме да запълваме времето си с какво ли не и кого ли не. Все неща и хора, които ни отдалечават още повече от нас и които в крайна сметка се изплъзват между пръстите ни, образно казано. Защото когато осъществяваме контакти с хора с цел да не сме сами, тези контакти много често, почти винаги се оказват краткотрайни, не продължават дълго време, защото основата, на която сме ги създали, е запълване на някаква липса, празнота, а не по-дълбока причина, и тези отношения много често се изчерпват, защото ние не влагаме дълбочина в тях. Защото разговорите, които водим с тези хора, са на едно така по-повърхностно ниво, просто с цел да запълним време, да убием време в кавички, и всъщност накрая времето разбираме, че ни е пропиляно и че сме го изгубили, и в даден момент се отдалечаваме от тези хора или те от нас. Когато се страхуваме от това да останем със себе си, да си дадем време, да чуем мислите си, да се вмурнем надълбоко в нас. В такива моменти ние си привличаме хора, които не отговарят на нашите цели, мечти, на изобщо окръжението, което искаме да имаме около себе си. Това са хора, които и те по някакъв начин запълват своите липси с нас, и е абсолютно нормално в даден момент пътищата да се разделят, просто защото, както споменах, няма дълбочина в отношенията. Просто убиваме време с дадените хора, за да избегнем среща с нас самите. А всъщност, когато се опознаем и когато придобием смелостта да останем сами със себе си, с мислите си, страховете си и с всичко, от което се притесняваме, че може да разберем за себе си, да прозрем за себе си с илюзиите за нас, които имаме и които може да паднат, всъщност тогава ставаме истински и тогава привличаме хора в живота си от тази вече своя позиция, които също по някакъв начин са достигнали до себе си и не се появяват пред нас с някакви маски, които рано или късно падат, защото самите ние тогава нямаме маска. Да запълвате времето си с хора и неща, които не са вашето нещо, всъщност в един даден момент ще осъзнаете, че това време ви е ценно и ще искате да го оползотворявате възможно най-добре. Ето тогава всъщност ще се породи във вас желанието да се отдалечите от всички хора, с които преди това сте губили време, просто за да не бъдете сами. И това е нормално да се случи. Просто в един момент пораствате и искате да се чувствате добре сами със себе си, защото
кой всъщност не може да стои сам, на кой му е нужно постоянно присъствие, ами на децата. Те се страхуват да бъдат сами и затова много често има няколко от тях. Било то родителите им, дете-гледачка, лелката в детската градина, баби, дядовци и така нататък. Децата никога не биват оставени сами, защото не могат да се оправят сами. Докато ние вече сме зрели възрастни хора, които можем да се оправим сами. Въпросът е, че не искаме и бягаме от това. И най-често бягаме от това чрез други хора. И става като един омагьосан кръг, от който има излизане. Тогава, когато вземем решението да пораснем. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Свободни сте да изразите своето мнение в коментар и ще се видим в следващото такова.